Гледай сега, брат. Сега ще ти кажа нещо. Оферта важи само за 30 секунди, трябва да ми кажеш да или не. Тук вътре има нещо, което най-вероятно ще ти хареса. Това, което искам да направиш обаче, за да го спечелиш, е да си вземеш телефона и го хвърлиш цяла сила на главата. Да, Роми, никой няма да ти разбие телефона. Чакай малко, ала. Удариш някой, внимай. Ти искаш? Я първо се подпиши. И е здрав! Здрав ли е, бе? Браво, ми се! Аз като ви казвам, ей! Какво стана? Еба ти здравия телефон, брат, кой това проведе? Готов ли си? Готов ли си за голямата награда, брат? Момчета, вие готови ли сте? Ти ми кажа, че ще... Да, може ли, бе? Може ли сега, бе? Аз само... Тебе благодарим, че участваше. Искам сега само... Няма колко да добиш, ще сте спригай, бе, Айде! Айде, Роза, бе! Как трябва да обясним на майка ми, че не съм го откраднал?